обичана е от публиката Елена Витриченко. Очевидно в последните години загуби от авторитета си пред съдиите. 9783 е оценката им. Нещо, което мен лично много ме изненадва. И решение, което беше освиркано буквално от зрителите в залата. В едно интервю Нина Витриченко, майката на Елена, споделя, че срещу нейната дъщеря се води истинска война, не само в Украина, където имат разногласия с така наречения клан Дерюгини, школата на Албина и Ирина Дерюгини, но и в европейски и световен мащаб има заговор срещу Елена Витриченко. Но за това ще стане дума и по-нататък, вероятно, в нашите репортажи, защото на терена е испанка Алмодена Сид Тосадо, доскоро номер едно в испанския тим. В други коментари на състезание по художествена гимнастика, че Алмодена Сид е възприела така сила на Елена Витриченко. Вероятно Витриченко е нейната любима гимнастичка, модел за подражание. Всъщност и Алмодена Сид, и Алба Кариде, третата испанка в днешното състезание, възпитанички на българската треньорка Емилия Бонева. В момента с тях работи от една година, последната една година и Даля Коткайте. Много направиха испанците, за да задържат онова, което Емилия Бонева направи в тази страна.